Какво става, хора? Днешното видео ще правим 10 секунди върс една минута, върс 10 минути с моя приятел Крум на тема ферма или зоологическа градина или да, нещо такова. И да започваме. Така, хора, тук избрахме си материали, сега ще почнем с 10 секунди, така че почваме на 3, 2, 1. Стоп. Дай първо при тебе. Ако е това, Те ако е малко не това, мога. Абе, супер. Така малко ако беше, точкове трябваше. да, така изглежда по-добре. Добре, така, това е моето, малко е тясно на моите пада. Ага. Така, хора, вие преценяйте кой печели. Защото ние И сме само двете, двама. и двете са ужасни. Нищо, това е 10 секунди. Така, преминаваме към една минута. Така, хора, избрахме си материали. Моите са почти същите. Както и Да, моите, явно нали? ще си до мене, добре. Така, готов ли си? Да. Почваме на 3, 2, 1. Пусна таймера, нали? Да. Хубаво. Аре, бе, брат. Аре, не мога цел. Колко време остава? 20 секунди. Брат, аз май съм готов. Колко време остава? 40 секунди. О, аз па. 15 секунди. 5 секунди. 5, 4, 3, 2, 1. Край. Готов съм? Ей, сложи нещо. Това е О, моето. твоето май е по-яко. Моето е някакво много семпо. Ама хората ще преценят. Да, твоето е добре, също не е зле. Но, нали, с една минута и 10 секунди няма какво толкова да изпъкне, нали? Това е от една минута, вие прецените от кой печели. И да. Добре, хора, сега почваме с 10 минути, което вече да. Сега си Ти избрахме къде си? материали. Ти къде си? Ще виж. Така, почваме на 3, 2, 1. Оп. Почнахме. Айде, късмет. Имате 2, 3. Брат, много грешки правя. Не. Това малко ще ми попречи. 2 минути са минали. 2 минути? Да. What? Това хич не го очаквах в живота. Аз съм до никъде. Не че аз съм до някъде, ама. Брат, бегайте, бе. Аз тази ферма, която я правя, толкова реших да е различна. Колко време е минало? 3 минути. Колко? 3 минути. 3 минути? Да. Аре, брат. Така. Оф, ниско е. Няма значение, няма време да го правим.
Колко време остава, бе? Сега ще кажа. 4 минути. 4 минути са минали. Остават още А. 6. Добре, че ако оставаха още толкова... Така. Че така няма ли да е яко? Що не? Брат, от твоя стрим чувам някаква отваряне на врата, честно. Може. Вика ми може. Как добре ли ще е? Мисля, че да. Тук капе вода, няма... капе дъжд. Така. Аз съм чувствам, че сега в момента... Аз съм чувствам, че сега в момента си под вода. Не знам защо. Чувствам се само си под вода. Дали е... Няма значение. Кое ги е? Кое ги Нищо, яде? нищо. Ама, Това ще ми трябва. Така. аз имам чувство, че си... Имам чувството, че си някъде в някаква река, не знам що. Още 4 минути, аз съм май готов. Чакай си Нещо. картините. Ако може да направиш още нещо. Добре, значи това отгоре не трябва да го махам. Това трябва да го оставя. Не знам, аз съм готов. Добре, бе. Това не трябваше да върви така по план. Сега какво правиш? Нали ти казах нищо? Още 1 минута остава, аз съм готов. Готов? Да. Пет, 4, 3, 2, 1. Край. Приключи ли? Това беше. Идвай. Да, моля първо при тебе. Добре. Ела тук. Не ми гледай билда. Да, аз не съм гледал. Така да. Я сега се опитай да познаеш къде е моята ферма. Намери я. Някъде тук е. Тук? Не. Не знам. Едва ли ще е под водата.
Не, то някъде другаде. Колко надълбоко ще е направил? Не знам. Ако е под водата. Оф, идвай. Ясно, че няма да намериш. Тук. Я? О, what? Ооо. Много готин изглежда, бе. И вътре пълно с аксолота, да. Готин? Да, малко изялха рибите. Да, знам. Аз знам, че такива риби има. Да, От много 1 е до 10. готин. Знаеш, какво бих му дал 10? Хубаво е. Може, не съм сигурен, може би около 9,5-10, нещо такова. Добре, я видим твоето. През цялото време те лъгах и Да, всъщност аз не не е съм за го гледал никога. запомни. Що е до другата ти, добре. Така да. Тук, нали, горе са пандите, тук отдолу има вода. Тук малко ще паднеш. Малко не си го Това доизмислил. не го гледай този въпрос. Нека хората да падат, да. Така. Отдолу да има вода. Тази вода за какво е? Еми, малко да изглежда, че само се държи за водата. В смисъл, това трябваше да ги няма тези стълби, ама да, иначе така е. За детайла. Аз си давам 8. Само заради... Падането. За 10 минути само това ли направи? Второ, ето тук можеше да направиш някакво така. И ето тук да сложиш огради. Да, разбрахте. Ето така. Някакво. Че? Да, нещо такова с огради. Иначе бих му дал... 8 му дам. Защото е като другите. Да, разбирам, няма разнообразие. Хората ще видят там. Ще преценят. И това ще е края на видеото. Ако искате да гледате друг мой клип, тук горе ще е. Някъде тук. Да, абонирайте се. Чакай. Там, да. Абонирайте се там. И да, до другият клип.